Здравейте! Днес ще приготвим мишмаш. Това е традиционна българска рецепта, която ние много обичаме да готвим през лятото с сурови чушки. Надяваме се да ви е интересен нашият вариант. Ако това е така, останете с нас, защото започваме. Ние сме без рукола. За нашият вариант на рецептата ще използваме суров пипер, който предварително съм нарязала на трета степен на рандето на такива фини парчета. Пресният пипер, когато се изпържи, придава един много приятен аромат на ястието. Ще ви трябват 4-5 супени лъжици олио. Когато олиото загрее, сложете една глава лук, която е нарязана на средно, не много ситно. Когато лука леко се запържи, той става прозрачен и започвате да добавяте чушки. Добавянето на чушките ще доведе до намаляване на силата на огъня. Ще ги добавим на порции, защото те ще намалят обема си при пърженето. Пържете на умерен огън и разбърквайте периодично. Когато малко им падне обема, добавяте следващата порция пипер. Разбърквате добре и пържите докато пиперът не омекне. Това може да отнеме 10 на минути. Както виждате, след 10 на минути чушките са станали наполовина, дори по-малко в тигана. Сменили са си цвета, имат лек загар. И в този момент добавяме около 350 грама обелени от люспите и нарязани на купчета домати. По принцип, всяко семейство си има свой вариант на тази рецепта. Някои слагат повече домати, други по-малко. Ние слагаме по-малко домати и повече яйца и сирене. Оставаме чушките и доматите леко да се смесят вкусовете. Ако използвате сирене, което не е солено, сега е момента да посолите леко ястието. Но тъй като аз ще използвам солено сирене, добре озряло солено сирене, не е необходимо да добавям допълнително сол. 4-5 минути са достатъчни на доматите и чушките. В една купа натрошете около 400 грама, 350-400 грама сирене. Тук пак нещата варират според това как предпочитате ястието, с повече сирене или с по-малко. А в друга купа разбийте добре 5 яйца. Като казвам добре, в смисъл не трябва да се разбити като за сладкиш. Ето така. Това е достатъчно. Когато чушките и доматите останат на мазнина, както е тук, виждате, че всичкият сок почти изчезнал вече и те са останали на мазнина, трябва първо да добавите сиренето. Да разбъркате добре. Когато сиренето се загрее, леко се разтопи в ястието, трябва да добавим разбитите яйца. И сега внимателно бъркаме, докато се сготвят яйцата. Не оставяйте яйцата да се готвят сами, защото те се изготвят доста бързо, а ние не искаме ястието да изгуби кремообразния си вид. Затова се постарайте да разбърквате, докато не получите желаната консистенция. Ние харесваме мишмаша, леко кремообразен, затова сме готови за сервиране. Нашата рецепта за домашен мишмаш е доста свежа и ви гарантирам това, което ще получите като крайен резултат е много вкусно. Макар че никой не може да сбърка с мишмаш, поне ако го сервира на българи, така смятам, че това е едно от ястията, които всички обичаме безкрайно много. Накрая трябва задължително да го поръстите с малко пресен магданоз, защото той допълва чудесно вкуса. Нашата домашна рецепта. Надявам се тя да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме без рукола. Благодарим ви, че бяхте с нас.